От следващата точка 7 от дневния ред давам думата на вносителя на докладната записка, господин Марин Цветков, заповядайте, господин Цветков. Благодаря. Уважаеми господин кмет на община Враца, господин Антов, колеги, ще предоставя на вашето внимание декларация за недопускане на територията на община Враца на бежански лагери, центрове за настаняване, общежития и други организационни форми за настаняване на бежанци. Искам да докладвам, че основанието и мотивите, които са необходими за вкарването на внасянето на докладата, са променени и направо ще ги изчита така, както е направена промяната, съответно това беше направено предложение в една от комисиите и ще изчита по този начин, по който сметахме, че е добре да се внесе. На основание член 3, алинея 2 и член 71 от правилник за организацията и дейността на Общински съвет Враца, неговите комисии и взаимодействията му с Общинската администрация и член 21, точка 24 и алинея 2 от ЗМСМА, Общински съвет Враца приема декларация със следния текст. Ние, Общинските съветници в Общински съвет Враца, изразяваме загриженост, че Община Враца може да се окаже потърпевша от последиците на бежанската и имигрантската криза. Предвид собствените ни икономически, финансови и социални проблеми, категорично сме против въвличането на нашата община в бежанския проблем. Ние не искаме да се превръщаме в поредните жертви на нарастващата международна и хуманитарна криза. Декларираме, че не желаем на територията на Община Враца да се създават бежански лагери, центрове за настаняване, общежития и други организационни форми за настаняване на бежанци. Благодаря. Благодаря, господин Цветков. Уважаеми колеги, имате думата за мнения, становища, предложения за изменение и допълнение на докладната записка и решението на проекта за решение. Господин Банчев. Искам да кажа няколко думи преди да изчита това, което съм подготвил. Да помоля журналистите да не ми рефразират думите и да предупредят, че това е мое лично мнение, с което не ангажирам нито колегите, седящи до мен, нито партията, която представлявам. Повтарям, това е мое лично мнение. След свършване на сесията, това мое становище ще бъде качено в социалните мрежи, за да предотвратим, евентуални спекулации по нещата, които искам да кажа. Не мога да повярвам, че постепенно някои хора започват да губят човешкия си образ. Че в името на това патриотите да запазят няколко удобни кресла в Народното събрание, млади хора са принудени да третират човешки същества като животни, да искат те да бъдат изгонени, изхвърлени и прочие. За никой от присъстващите в залата не е тайна, че президентската кампания на патриотичния блок, в който участваше и ВМРО, се проведе под наслов език на омразата. Разделение на народа на етноси, религиозни групи и безпрецедентно насаждане на страх и нетърпимост към различните. Нещо повече. Така наречените патриоти се опитаха да внушат на хората, че войната в Близкия изток е война на християните срещу исляма. Нещо, което категорично не е така. Защото там войната е между отделни групи, изповядващи една и съща религия. Прави премиерът Борисов в оставка, колкото и да не ми се иска да призная, че ако не е войната, хората отдавна биха се върнали по родните си места. Всички се надявахме, че този вид кръчмарски патриотизъм ще остане само в рамките на кампанията, но за съжаление това се превръща в стил на поведение на местните представители от ВМРО. Категорично съм против предложената докладна от колегата Марлин Цветков, защото той като млад и активен човек би следвало да пътува по света и да се запознае с начина на живот и на други народи. Нема проспериращи мегаполиси като Лондон, Нью-Йорк, Амстердам, Париж, Истанбул, Хонг-Конг и други не съжителстват стотици етноси и религиозни групи, без да имат конфликти помежду си. Формулата е една – спазване на закона. Уважаеми господин Цветков, доколкото съм запознат, кмет на Лондон е Сади Хан, мюсюлманин,
избран с мнозинство от гражданите, и странно ми е как там нямат противоречие в столицата на най-голямата европейска империя. Вие все още съществува с кмет с различно от християнското вероизповедание. Според мен проблема е в беззаконието и липса на контрол от компетентните институции, а не в наличие на бежанци. Проблема е, че подобни хора като Динко се опитват да се отъждествяват със закона. Според вас, как най-богатите страни Америка и Русия са намерили баланса на да съжителстват толкова много етноси и религии? Много е просто. Чрез спазване на закона. Господин Цветков, един съвет от мен. Никога не забравяйте, че най-проспериращите държави са букет от етноси и религии. В тази връзка искам да ви задам няколко доуточняващи въпроса, касаещи вашата записка. Запознати ли сте с факта, че в рамките на тоталитарния режим в България, когато вашия председател агент Иван от Държавна сигурност е доносничал срещу близки и приятели, стотици хиляди българи са работили на обекти в Либия, Иран, Ирак и други. Работили са като строители, инженери, лекари и така нататък. Те също можеха да бъдат третирани като бежанци и заплаха, ако в тези държави нямаше ясни правила и институциите не следяха за тяхното стриктно спазване. Нещо, което не се случва в България. Наясно ли сте това, че България обезлюдява, а стотица хиляди българи са принудени да работят в чужбина? Нима в съседните ни държави има подобно отношение към нашите сънародници? Господин Цветков, ако Враца бъде бомбандирана, цари хаос, няма никакви институции, бъдат бомбандирани детски градини и училища, ние няма ли да се опитаме да спасим живота си? Ако подобно нещо се случи на нашите географски ширини, вие ще се чувствате ли комфортно да бъдете третиран като бежанец, терорист и човек, застрашаващ националната сигурност на някои от европейските държави? Докладначи си вие твърдите, че бежанците, идващи към България, в мнозинството си са радикализирани маси. Искам да попитам тази информация от кой компетентен орган в държавата я получите или споделяте пропагандата на партийните телевизии на националистите. Странно ми е, че в докладната си определите Турция като демократична държава, тъй като тонът на ВМРО спрямо нашата съседка е това, че е държава, целяща да се превърне в ислямска империя, застрашаваща нашите национални интереси, или в конкретни случаи е по-добре да бъде демократична. Казвайки да защити интересите и спокойството на жителите на община Враца, вие потвърждавате ли, че сте против това да има бежанци в страната или само в нашата община, тъй като трудно се разбира? Или перефразирано с декларацията си, вие целите да превишите своя рейтинг, казвайки и настанявайте бежанци само не във Враца, защото тук те са опасни. Господин Цветков, нека не забравяме, че когато приключим войната в Близкия изток, а това рано или късно ще стане, държавите там ще се възстановяват и отново стотици хиляди българи ще предпочитат да работят там. Не заради друго, а защото на хората ми омръзва всякакви патриоти да ги плашат със всевъзможни неистини. Искрено се надявам, че тогава няма да посрещнат нашите сънародници по предложени от вас начин. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Банчев. Господин Цветков, за реплика. Господин Банчев, тъй като не искам да навлизам в словесна битка с вас, ще ви помоля, ако може да ми зададете тези въпроси и след заседанието, ако желаете, може да ги коментираме. Не искам да натоварвам излишно колегите с отговорите на моите въпроси. И не съм съгласен с вашето становище. Благодаря. С най-голямо удоволствие. Благодаря. Благодаря, господин Цветков. Господин Васко Василев. Следва госпожа Лакова и господин Джунов. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми дами и господа общински съветници. Ще си позволя да взема отношение по представената декларация от колегата Марин Цветков, въпреки пространното изказване от страна на господин Банчев, което в някой степен ще припокрие и моето. Разбирам желанието на господин Цветков да се възползва от тази тема за политическо говорене, както впрочем стана и на току-що отминалите президентски избори,
където мантрата с мигрантите беше използвана много умело от техния кандидат господин Каракачанов. Какви са съображенията ми? Към настоящия момент пикът на бежанската вълна към Република България отминал. Ако се погледнат данните за последните 3 месеца, виждаме рязко намаляване на броя на влизащите у нас, съответно напускащи мигранти. Първо Австрия, после Унгария и Сърбия затвориха границите си и пътят към Германия стана изключително труден за реализация. А е ясно, че всички релеяната им цел и мечта е да отидат в Германия. Никой не се достава в България. Ако през юни броя на имигрантите, влизащи в Германия, е бил около 20 000 месечно, сега са около 1000, 20 пъти намаление има. Миналото година по това време са влизали 10-15 000 на месец. В резултат на адекватните мерки от правителството практически е затворен път и през България и броя на мигрантите драстично е спаднал. Миналата седмица са влезли 12 нови мигранта, предишната седмица 50, по предишната 30. Това са официални данни на МВР. При положение, че си на границата с ислямския свят, трябва да имаш инфраструктурни възможности за реакция в случай на нужда при подобни вълни. А нехуманното отношение към тези хора може да създаде огромен проблем на България с ислямския свят. Ние така или иначе търгуваме с него, от това зависи в значителна степен и търговията и транспорта. И всякакви крайности и нехуманното отношение към мигрантите ще настроят не само ислямския свят срещу нас. А въпросът с тероризма, как стои? Според уважавания от мен бивш директор на Национална разузнавателна служба генерал Кирчо Киров, тук има присъстващи, които са имали честа да работят с него, който е безспорен експерт в областта на националната сигурност. Мрежите на ИДИЛ внимателно следят информацията по новините и в социалните мрежи относно мигрантската тема. Трябва да сме много внимателни и прецизни в изказваните мнения и тези. Не бива и не искам да плаша никого, но с подобна декларация не трябва да заостряме вниманието на това терористично формирование, което е с нечувана в съвременния свят мощ към нас. Може да последва някаква форма на отмъщение, под формата на терористични действия. Икономическото отмъщение носи не по-малки щети. Десетилетия сме имали рационално поведение и сме търгували с тази част от света, не бива да изпадаме в състояние на разрив заради непрецизирани декларации. На всякакво ниво, не говоря само общинско, които искат да извлекат временни политически дивиденти. Желанието да се използват популистски аргументи, което е лесно при културната и политическа ситуация у нас, може да доведе до излишни щети. Да се конфронтираш с различна част от цивилизацията, която е на границата до теб, би довело до такива щети. Трябва да действаме в рамките на разумното. Нарочно проведените разговори от моя страна по повдигната тема с кмета на община Враца господин Калин Каменов и областния управител госпожа Марина Николова получих категорични уверения, че до настоящия момент няма никакви постъпки от държавни институции, касаещи създаването на подобни мигрантски центрове нито на територията на общината, нито на областта. Още веднъж призовавам по тази сериозна и щекотлива тема, касаеща националната сигурност, да говорим и вземаме решения, държавнически, смисъл и разум. Благодаря. Благодаря, господин Василев. Госпожа Лакова има думата. Благодаря. Уважаеми господин председател, колеги, господин кмете, аз имам един конкретен въпрос, въпреки че господин Василев каза, че е получил отговор. Аз бих желала господин Каменов да ни каже, има ли постъпило официално предложение от правителството, независимо кое министерство, народни представители, парламентарни групи, агенция за бежанците или който и да е за настаняване на бежанци на територията на община Враца. И ако има постъпило писмено или пък водени ли са разговори, какво е становището на общинска администрация? Благодаря. Госпожа Лакова, господин Джунов. Уважаеми дами и господа, мисля да развивам да подкрепям тази декларация, защото аз съм част от хората, които се съставили и я представят. Това е една превентивна мерка. Кажете ми, коя община в България в момента не издава такива декларации? Едва ли ще може да ми кажете.
Обаче искам по един друг въпрос да засегна. Господин Банчев е опасен човек. Той представлява някаква организация, която не се показва кое. Либерален алианс. Какво значи това? Това значи ДПС. Господин Банчев, вие се намирате в това. От тук е тръгнала културата на България, от Северо-Запада. Хората, които познават историята на страната, трябва да бъдете много внимателни. Вие се намирате в една община. Аз съм роден в тази община. Вие там проповедвате една много интересна ереса на вашето ДПС. От всеко село искате да правите джами. Вие искате джамия да правите и във Враца. На 80 метра от паметника на Христо Ботев. Аз мисля, че вие трябва малко да си помълчите кротичко, докато минат следващите избори. Защото ние трябва да направим всичко възможно да извадим лицето на тази организация в нашия окръг. Какво значи да се намираш в селището като Борба, Добрарел, Малър, Сираков и други, да бъдеш представител на ДПС и да развеваш байрака? Знаете ли каква е окръстена на тия общини там? Със знамето на Турция и с желанието да се възстанат в тия селища и останали турски семейства, които могат да имат и по 20 деца, да го унищожим това окръг и този. Благодаря. Благодаря, господин Джунов. Господин Марин Цветков за предполагам реплика. Благодаря, господин Атов. Това, което искам да кажа, че първо не съм очаквал от вас, господин Василев, че вие сте заемал такъв пост и може да вкарвате такава смут в обществото. Второ, навсякъде съм споменавал, че съм наясно, че Калин Каменов, кмета на община Враца, че Мария Николова са казвали, че на територията на община Враца и на област Враца няма да има такива центрове. Обаче от срещите ми с нашите избиратели и с хората, които живеят в нашата община, мисля, че това е най-адекватното решение, което трябва да вземем ние, защото те, как да ви кажа, не вярват винаги на последната заповед, която е издадена. И мисля, че това е във ваша полза, да затвърдите думите, защото по този начин ние може да покажем пред обществото, че наистина това, което и вие сте говорили, и не говориме, е така. Благодаря. Благодаря, господин Цветков. Господин Банчев, преди да ви дам думата, само господин Петров. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, наистина всички тук мисля, че сме хора с хуманно отношение, хуманисти, че всички малко или много живеем, работим с хора от други етноси. И въпреки всичко ми е чудно, как някои хора в тази зала се опитват да представят по различен начин нещата. Господин, първо бих се обърнал към господин Василев. Да, има официална справка, данни на Вътрешното министерство, колко хора влизат в България ежедневно. Влизат, но мисля, че това са през КПП-тата. И друго нещо, господин Банчев. Да, много хора са работили в Либия, в други държави, където се изповядва мюсюлманската религия или исляма. Така е. Но нашите хора ходеха там с паспорти. Нашите хора ходеха там извикани и по желание на страната. Да не говорим, че това са не политически, не хора, които са притиснати от това, че няма къде да желаят, а това са повечето икономически имигранти. От Афганистан и имаме ли ние право да приемаме такива? Това е вече друг въпрос, който не искам да коментирам в залата. Така че аз бих, така, ако ми позволите, господин Каменов, бих разширил въпроса на госпожа Лакова. Община Враца има ли някакъв ангажимент, поет ангажимент за настаняване? Защото наистина в обществото се носи слух, че и с това преместване аз имам лична позиция по това, че наистина
Димитраки Хаджи Тошин трябва да се премести, малко са учениците, трудно се за издръжката на това училище там, че Великотърновския университет трябва да се измести. С това съм съгласен, но хората пък виждат едно ремонтиране на част от сградите там и имат опасение, че се подготвят именно за такива мигранти. В тази връзка разширяването на въпроса на госпожа Лакова ми е такъв. Община Враца поемала ли ангажимент за настаняване на бежанци на територията на община Враца? Благодаря, господин Петров. Господин Панчев, предполагам за отговор, поради това, че ме засегнах името в изказването предишно. Господин Джуров отново доказва, че не е в част така уважение към годините му, но той е бил актуален вероятно преди 30-40 години, да не кажа, като го слушам как разсъждал и мисли. Относно джамията, да, тая джамия много помага на ВМРО, дето е виртуална такава, дето ще се строи, не знам от кой, за кого и как ще става тази джамия, но Краси Богданов два пъти става общински съветник, благодарение на това, че във Враца ще да се строи джамия. Сега малко му помогна и за депутатското място. Не искам да го коментирам повече него, на колегата от БСП искам да го попитам. Утре идват американски самолети, идват руски самолети и почват да бомбардират Враца. И ние се скарваме с хората от комплекса и почваме да воюваме с тях. Какво правят по-такива хора с възможности? Стоят тук и гледат като всичко унищожено, инфраструктури, магазини, болници и така нататък. И ние ли сме по-умни от германци, от италианци, от англичани, които ги приемат тези хора, или ние сме загубили, и пак казвам, човешкия си образ не може да го разберем. Аз не мисля, че германците са по-малко расисти от нас. Там е измислен национализма. Там Хитлер се опита да унищожи цяла една раса от евреи, а ние като българи и до днес се хвалиме по света, че сме спасили нашите евреи. Не може така да разсъждавате и да слагате под един знаменател всичко. Да, благодаря на господин Панчев. Уважаеми колеги, искам да ви кажа, че имаше конкретни въпроси, които бяха зададени, и ще дам думата на господин Кмета да говори малко, да потишим страстите за проекта господин Кмета. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, разбирам, че атмосферата от избори на избори носи това настроение, но аз мисля, че трябва малко да се поспрем. И ако може да перефризирам, започнахме да спорим защо е завършил така матча, защо показаха червен картон на нападателя на гостите, защо се сбиха гитките, но всъщност матч изобщо не е имало. Дебатираме на съществуващи неща в момента. Аз очаквам след малко да бъде зададен въпрос, верно ли, че емигранти ще бъдат настанявани в общината, в кабинета на кмета. И това очаквам в мен. Това не е, даже за това правим сигурно съм. Това не е сериозно, наистина. Ма умолявам ви, бъдете малко по-отговорни и не е нужно да нагнетяваме такова излишно напрежение. Никой няма полза от това. Заяви го вече веднъж публично. Пред представителите на всички медии, понеже ми питаха. Никога до сега, по никакъв начин, нито от държавата, нито от министерства, нито да било от каквато да е институция, сме имали запитване, питане, искане или желание за настаняване на бежанци във Враца. Водил съм разговори с областния управител госпожа Милена Никола и към нея няма направено такова запитване. Това, че през месеците от тук се е случвало да минават потоци от трафиканти с имигранти, които са задържани част от тях. Това не означава, че тук се случва нещо свързано с настаняване на мигранти и бежанци. Имало такива случаи през годината, те са били залагани и изпращани в центровете за бежанци, които знаете къде са, те са много далеч от Враца. Така че ви предлагам да престанем системата, защото в момента тя е абсолютно излишна. Няма никакво напрежение, никой не ни е питал за подобно нещо. Аз изразих нашата позиция на кметския екип, че също смятам, че тук не е мястото, не сме готови и нямаме никаква възможност тук да осъществяваме такава дейност. Така че мисля, че бях достатъчно конкретен, ясен
и категоричен. И молбата ми е да не се спекулира с тази тема, защото няма нужда от това напрежение. Точно обратното, смятам, че сме в период, в който трябва да успокоим гражданите и да намерим демократично решение на проблемите, които имат нашите съграждани в Армали. Не е нужно да пренасяме проблема тук, тъй като в момента няма тема и основание тя да бъде поставена на дневен ред. Благодаря ви. Благодаря, господин Кмета. Мисля, че с това нещо се изчерпаха така интригите и недостатъчно осведомяване на колегите общински съветници по отношение на това дали ще има тук бежанци или няма. Давам думата на госпожа Дамяновска. Не мога да не взема отношение и по така разгорялата се дискусия. Последните събития показаха, че има различни групи хора. Има да майки с деца и мирни, така да се каже, бежанци, но се показа, че има и радикални групи, които замеряха и посегнаха на български полицаи. Това трябва да е ясно. Ние сме общински съветници, избрани от хората в град Враца. И поне аз усещам, че хората в града, в общината, не са съгласни да има тук такиви центрове и лагери. Поддържаме и приветстваме това, че към момента не са водени подобни разговори. И в този дух тогава какъв е проблема да се приеме един вид декларация, макар и по-преработена форма? И ако има за бъдеще такъв тип запитвания към вас, като кмет на община или към областна управа Враца, да имаме един документ, в който сме изразили становището на нашите съграждани от община Враца. В другите дискусии няма да влизам, всеки има право на свое мнение, на виждане. И така, благодаря. Благодаря, госпожа Дамяновска. Господин Радчевски, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, виждам, че този дебат се превърна в чисто политически. Аз не мога да не взема думата. Първо към господин Цветков. Декларацията, която вие настоявате да бъде приемена от общински съвет на община Враца, не би имала превентивен характер. Тя няма как да има превентивен характер, би имала уведомителен характер. Второ, не помня някога господин Василев в качеството си на служител на институциите, на които е бил по-рано, да е сявал смут в обществото на общината. Напротив, той по всякакъв начин се стараеше да сява спокойствие, това го знаят всички присъстващи в залата. Относно смисъла на самата декларация, господа и дами общински съветници, ние живеем в Република България, която се слави с държава, с етническа и религиозна търпимост. Относно това колко мигранти са настанени, знаете, че преди една година, ако сте забравили, ще ви напомня, че се раздаваха листовки на горките избиратели, че в общината ще се настанят мигранти. Изтече една година и тук такова нещо няма. Кметът ви увери, че едва ли ще има. Относно това, кой влиза през КПП и кой влиза през горите на границата, мисля, че правителството в оставка в момента продължава да си върши работата, за да бъде България и в частност община Враца тиха и спокойна република. Така че ви призовавам за разум, за етническа и религиозна търпимост. Благодаря. Благодаря, господин Радчевски. Уважаеми колеги, считам, че страстите са вече укротени. Няма други. Добавяйте, госпожо Радчевски. Тъй като зададох въпрос, да се чувствам ангажирана да кажа, че въпросът ми не беше продиктуван от съмнение или не съмнение. Просто беше конкретен въпрос, който исках публично да се каже пред заседание на общински съвет, защото към този момент не беше поставен и тук беше даден такъв отговор, освен на това, което пред медиите сме чули и е казано от господин кмета и вероятно от господин областния управител. Затова беше конкретен и затова моля да така да се приеме, а не че се разсеяни някакви съмнения лично към моя въпрос. Благодаря. Благодаря, госпожа Лакова. Уважаеми колеги, преминаваме с режим на гласуване на проекта за решение. Гласуването е с вдигане на ръка. Който е за проекта за решение за
представената ни декларация да стане решение на Общински съвет Враца, моля да гласувам. Въздържали се. Обявявам резултатите. За 18, 5 въздържали се, 9 въздържали се и 5 против. Решението се приема.